Добър вечер, уважаеми колеги! Радвам се, че сме заедно отново на вебинар, организиран от издателство Просвета. Темата, която издателството ни предложи, е географията, може да е понятна и приятна за петокласниците. За нас действително е предизвикателство да организираме вебинар на тази тема. Като авторския колектив, разработил учебния комплект за пети клас, включва доцент Петя Събева, която е тук, старши учител Цветелина Пейкова, която също е заедно. Това е част от нашия екип. Към екипа е включен и професор Петър Стоянов и главен асистент Надежда Николова. Поставили сме си няколко цели с провеждането на този вебинар, като някои от тези цели ще ви ги представим заедно с включени в тази презентация. Едната от целите е да може да се представи комплектът учебния по география и икономика за пети клас като система от ресурси. Съответно, ще се опитаме и да очертаем някои от съдържателните и функционалните характеристики на съвременния учебник и на тетрадката по география и икономика в пети клас, както и някои от дидактическите интерпретации и потенциала на книгата за учителя в пети клас. Освен това, една част от вебинара ще бъде посветена и на електронната версия на учебника, която смятаме, че представлява едно виртуално пътешествие в различните кътчета на Земята. Преди да продължим с презентацията, искам да благодаря на всички, които са се включили към този момент в нашия вебинар и да им кажа, че всички, които са се регистрирали за участие в този вебинар, ще получат един от тях, ще има и уникалната възможност да получи една награда, която е официален правописен речник на български език. Тази награда ще бъде изтеглена в края и след това ще се уточним по начина, по който ще бъде получена тази награда от печелившия, който е изтеглен на този чрез жреби. Какво още ще продължим с презентацията, това, което сме планирали, за да го включим? Какво търсим съответно? Търсим пълно съответствие между учебния комплект по география, учебник, учебна тетрадка и книга за учителя с учебната програма по география и икономика на основата на целите на обучението, някои очаквани резултати на ниво пети клас, резултатите на ниво отделна тема, някои понятия и междупредметни връзки, както между отделните структурни компоненти на учебника, учебната тетрадка, книгата за учителя и съответно най-вече логиката на учебната програма. Освен това, каква последователност и единност трябва да следваме и сме се опитали да следваме в употребата на различни термини и символи. Стремели сме се да потърсим и достъпността, яснотата и точността, както на езика, така и на стила на изложение. Един много невероятен мил жест получихме в навечерието на 8 декември, на студентския празник. Една снимка, която виждате в момента, изпратена ни от преподавателката Майя Гочева. Това са нейните ученици от пети клас. Беше мил жест, защото беше им получена тази снимка и с надписа, с тях е лесно и интересно. Действително, радваме се, че тетрадката, която са избрали и са работили, е лесно и интересно, а още повече се надяваме, че и учебника, който
предстои да работят, надяваме се съвсем успешно, ще бъде лесно и интересно. Освен това ще бъде лесно и интересно и с електронната версия, и с това, което сме се опитали да изградим като комплект, смисъл и заедно с книгата за учителя. Какво ни беше целта при изработването на тетрадката? На първо место да предложим един научен и дидактико-методически код за възможните вариативности спрямо качествено организирания учебен процес, водещ до реални постижения на учениците, както и способите на организацията на дейността на учителя и учениците в най-конкретната форма на протичане на учебния процес да са декомпозирани на ниво отделна дидактическа ситуация. В книгата за учителя вложихме усилия за формирането на убеденост във всеки учител, че границите на дидактическите решения и професионалното познание на учителя е много по-широк. Основната ни задача беше да се подкрепи и да се улесни учителят в използването на основното дидактическо средство, а именно учебника. Чрез различните варианти на отделните типове уроци в учебника и в тяхната методико-дидактическа проекция, в книгата на учителя ние предлагаме иновативен модел за интерпретация на учебното съдържание. Съдържанието на книгата за учителя за пети клас съответства на съвременните достижения на методическата наука по отношение на дидактическите основи на обучението по география. Учебникът, според нас, е основно предназначен за учениците и затова ние сме подходили към този учебник, бих могла да кажа, приятелски. Имайки предвид, че точно в пети клас се започва със системното изучаване на предмета география и икономика, който има според нас много голям потенциал да бъде и любим предмет. Уроците в учебника са разпределени в 6 основни раздела. Основополагащото му значение за комплексността на системата на географското обучение се допълва от факта, че той е обвързан директно или индиректно с всички останали курсове в прогимназиалния и гимназиалния етап, чрез базовите знания, умения и компетенции, които формира. Общият и регионалния, поради включването на Африка и Антарктида, характер на курса е обособен чрез основните съдържателно-тематични ядра. Предимство на учебника, според нас, са и включените две карти – природогеографска на света и политическа карта на света, които са в мащаб 1:70 милиона. Указателя за работа с учебника ни дава насока за учебното съдържание, което е разработено съответно с помощта на различните типове уроци, съответно за нови знания, за дейности, за обобщение и за преговор. Наличието на апарата за ориентиране, съдържание, отделните шрифтове, указатели и други също способства за този добър, според нас, апарат за ориентиране, като тяхното много специфично графично оформление гарантира много лесното им разграничаване от учениците. Към всеки един от разделите имаме въведение, който се състои съответно от заглавие на раздела. Включени са и някои въпроси, които трябва да знаят въпроси, на които трябва да се знаят отговорите в края на изучаването на раздела. Поставени са и освен това и номер и заглавие на урока в раздела. Ето, например, това е при раздел географска информация, как е структуриран това въведение към раздела. Същото е и за планетата Земя. Какво трябва да знаят в този раздел, като отговори на въпросите, отделните типове уроци, обозначени както с символи, така и с обозначени с отделните фигури. Географията на природата, географията на обществото и стопанството, въведението към този раздел –
география на Африка. И завършвайки с географията на Антарктида. Нормативните документи, основа за обучението по география и икономика в пети клас, се опитахме да ги анализираме по отношение на присъстващите в тях възможности, изисквания, решения за приложения в учебния процес. Учебната програма по география и икономика в пети клас ни насочи към на първо место основния фокус на обучението, а именно възприемането на ученика като такъв, създаването на комфорт, включително психолого-дидактически, опит да се стимулира изразяването на лична позиция и отношения, формиране на някои социални компетентности, осигуряването на качествен модел за възприемане на географското познание, стимулиране на аналитично и критично мислене и умение за аргументирано решаване на различни познавателни и учебно-практически модели. Въпреки тази многопластовост, безспорно основната функция на учебната програма е да параметрира състава или да детерминира състава на учебното съдържание. При подбора и структурирането на учебното съдържание и неговото конкретизиране в учебника се опитахме да спазим няколко много основни принципа. На първо място за научност, достъпност, системност и осъществяване на интегративни връзки. Особено важно бе учебното съдържание да насочва към географското мислене и изказването на определени проблеми. Разработеният учебник способства и за формиране на ключови компетентности и тяхното прилагане на практика, като създава условия и за самостоятелно учене, и за критично мислене и творческа дейност. Учебното съдържание в учебника е структурирано и разработено в 30 урока за нови знания, в 10 урока за дейности и в 3 за преговор и 3 за обобщение. В началото и в края на учебника са предложени варианти за тестови задачи и въпроси, като в началото е ние, природата и обществото, а в края е ние и светът, в който живеем, като целта е проверка както на входното, така и на изходното равнище на знанията и уменията. Като много важен момент, че верните отговори на тези два урока са включени в книгата за учителя. Уроците за нови знания. Според нас се отличават с упростено съдържание, с научна коректност, с практическа наситеност, максимална краткост, като всеки един от уроците е разположен на един разтвор. Според нас е много ясен и логичен композиционният модел на урокът, последователното разположение на отделните рубрики, наличие на правила, алгоритми, наличие на много ясно приложими задачи, наличие на таблици, схеми и естествено функционални илюстрации. Според нас, отличният графичен дизайн стимулира възприемането на информацията. Уроците за обобщение намират се след всеки раздел, съдържат задачи, съдържат в обобщен вид най-важното от научната информация, дават възможност за индивидуален подход с работата с учениците, провокират креативността, стимулират стремежа за лична изява и уменията, включително и за работа в екип. Дават възможност за проверка и обективна оценка и най-вече самооценка на резултатите от обучението. Основното е при тези уроци за обобщение е освояването на обобщени знания, както и формирането на някои способности за разпознаване, за формулиране на съждения и обобщения, за прилагане на обобщени знания в различни ситуации. Като една от концептуалните идеи на дизайна
е класическото средство за съчетаване на текстовите и извън текстовите компоненти. В началото на урока има рубрика, в която чрез текст, да, ето този пример, който виждаме в момента, е за функционалното съчетаване между текстови и извън текстови връзки. Така и това, което започнах, че във всяка една от темите за нови знания имаме рубрика, в която е разположена точно под заглавието, като въвеждаща. Целта ни е да се събуди интерес в учениците, да се фокусира вниманието на учениците върху конкретното знание. Освен това, целяли сме и да може да се мотивират поставените съответно цели на конкретната методична единица. В рубриката, не знам дали достатъчно с мишката се вижда, но в рубриката въпроси и задачи също се предлагат задачи с различна степен на сложност, както и такива задачи, които провокират самостоятелното мислене. Тук на този слайд виждате примери за тази въвеждаща рубрика, която можем и да я възприемем като рубриката «Географски кръгозор», възприемаща се по този начин, защото изпълнява тези конкретни цели, които сме се поставили при разработването на този модел. Друга рубрика, която е съществена в уроците за нови знания, това е рубриката «Географска мозайка». Чрез нея бихме казали, че се опитаме да отделим и значимото на най-любознателните, на най-добрите, които биха проявили и биха заобичали географията като учебен предмет. Задачите. Рубриката с въпроси и задачи, според нас в голяма степен са обвързани и то същностно с подбран текст. Степенуване са по трудност, обозначени са тяхната степен на трудност и са разнообразни по тип. При всички положения целим да се насочи повишаване на равнището на грамотността, включително географската грамотност. Тези задачи, въпроси и задачи с различна степен на сложност, твърдим, че трябва да предразполагат учениците към самостоятелно мислене, да изпълняват и определени функции за актуализиране на някои предишни познания, за работа с различни източници на информация, да могат да правят сравнения, да правят обобщения и изводи и най-вече да възпроизвеждат и да обобщават знанията и да прилагат в различни ситуации. Много важен момент при нас е опита да много тясно системата да се разгледа и да се разгърне на ниво учебник и учебна тетрадка. Учебната тетрадка допълва учебника с разнообразни задачи и упражнения и при всички положения създава мотивация за учене. Дава възможност и за диференциран подход и има много ясна структура. В тетрадката са включени няколко типа задачи. И те най-вече са свързани с нови понятия, с работа с географски карти, разпознаване на изображение, съставяне на текст по зададени опори или ключови думи. На основата на систематизираното учебно съдържание се предлага на учениците по всеки урок за нови знания или по всяка от темите за уроците за нови знания, въпроси и задачи, които провокират мисленето, да тълкуват изображения и писмени текстове, да учат включително чрез игри и както и някои стратегии за проучване и анализиране на географската информация. Сега ще дам думата на доцент Себева да разгърне някои от аспектите на извън текстовите компоненти на учебника и графичните изображения. Добър вечер, колеги, от мен. Действително в момента виждате да се отварят част от вариантите, които сме избрали за представяне на географска информация в синтезиран графичен вид.
свързан с образната или условната нагледност. Те са изключително разнообразни в учебника и в същото време пряко вързани с основните цели, които изисква като очаквани резултати учебната програма и допълват, затова и обявихме, че концептуалният дизайн на текстовите и извън текстовите компоненти е много директно обвързан, допълват именно текстовата част на учебника, позволяват да се използват по различни начини, които могат да се групират в две основни групи. Едното е да се явяват като източник на информация, т.е. да предполагат самостоятелно достигане на учебно-географско познание, а другото е да се използват в подкрепа на твърденията, които учителят изказва. Освен графичните изображения, които видяхте на този слайд, действително изключително разнообразни са и растерните изображения, групирани в фотографии и учебни рисунки, и към двете са подбрани качествени изображения, които са в пряка обвързано с основните съдържателни акценти или с условия за реализиране на учебно-познавателни дейности. Действително много прецизно и балансирано анализирахме потребността от този вид източник на географско познание, за да може да се съчетава и допълва, а не да дублира основния текст. Целта на използването на всички тях е по-скоро като стимул за по-устойчиво, по-задълбочено и по-ефективно усвояване на географското познание. И още нещо. Извън текстовите компоненти осигуряват микроусловия за изява на учениците с нестандартно или подчертано асоциативно мислене чрез дейности, които са характерни за тази възрастова група. Съответстват на разписаните в учебната програма изисквания към формиране на компетентности за работа с различни източници на географска информация. Именно тези компетентности са изведени като основни в уроците за дейности. Концептуалното решение за разработването на системата от уроци за дейности е свързано с убедеността ни спрямо зависимостта на географското познание от дълбочината, осъзнатостта и устойчивостта на формираните компетентности, които включват както специфични географски умения, така и умения за учене, социална и гражданска отговорност, инициативност, оценка и самооценка. Конкретизирани са чрез акцент върху взаимовръзките между географското и картографското познание, изведена при всички типове уроци и при тези за нови знания, и при тези за дейности, и най-вече при уроците за обобщение, изграждането на умения за използване на различни източници на информация, представена чрез образен и символен език. Системата от уроците за дейности е обмислен в детайли модел с акцент върху осигуряването на оптимални условия за взаимодействие между учител и ученици в хода на учебно-познавателния процес. Учебното съдържание е конфигурирано чрез учебни задачи във формат, който предполага активизиране на географския начин на мислене и мотивира учебните действия спрямо основните области на компетентности, които вие виждате на слайда. Всеки от 10-те урока за дейности е свързан с областта на компетентност географска информация, чрез визуални и вербални източници, които са адаптирани така, че учениците да откоряват смисъла в тях. Три от уроците са свързани с област на компетентност география на природата, два с география на континентите и страните и по един с области на компетентност планетата Земя и география на обществото и стопанството. Уроците за дейност, разположени в учебника, са в поредността, в която виждате на този слайд, като не случайно сме откроили първият, важна е първата крачка в нашето близко пространство, тъй като това е урок за дейност, предвидена за осъществяване на открито. Останалите 9 се реализират в поредността. Са разположени спрямо изискването на учебната програма, тематично организирани и се редуват картите като географски пътеводител, което е свързано с усъвършенстване на компетенциите за ориентиране по карта, използване на нейните елементи, използване способите на картографиране, както изчисляване на разстояния, на пътешествие с карта и компас, която е свързана с разпознаване и използване елементите на географската карта и глобуса, определяне на географски координати, земята отвън и отвътре, в която са включени условия за учебно-познавателни задачи за вътрешния, външния строеж на планетата, взаимодействието между отделните обвивки, а също така и последиците от тях.
Разнообразният релеф и подземните богатства на неспокойната земя сме озаглавили урока за дейност, който обяснява особеностите на релефа, различните форми, начина на тяхното разпознаване, правилата за разумно поведение по време на земетресения. Климатът и времето и ние са включени дейности, свързани с обясняването на факторите и елементите на климата, тяхното разграничаване, също така четенето на климатограма и разпознаването на климатичен пояс по нея. Природните контрасти на планетата е обвързан с описание на природните зони, свойствата и значението на Световния океан. Стопанството в диаграми е една също много трудна в тази възрастова категория тема, по-скоро трудна за разработване се яви провокация, тъй като четенето на стълбчеста и кръгова диаграма е трудно за формиране и изграждане умения, особено в устойчив вид, какъвто е необходим в проекция. Уникалността на африканската природа е свързана с характеристиката на отделни природни белези в континента и също така съставянето на мислен маршрут за пътешествие и картите като географски пътеводител към места, в които не сме били, характеристика на населението, стопанството и страните в континента. В учебника всеки един от уроците за дейности е представен във вида, в който виждате, като представлява система, отново има рубрика, която е непосредствено под заглавието, целяща да концентрира вниманието върху ключови дейности, които трябва да осъществят учениците. А освен това са разположени правила или условия за задачи, които трябва да се осъществят. В този урок, който е урок за дейност на открито, виждате правилата, които трябва да изпълнят учениците, примерни опори за качествено изпълняване на отделните стъпки от действията и в края на самия урок система от въпроси, които да ги насочи към оценяване на тяхната дейност по време на часа и самооценка. В книгата за учителят този урок е представен като цялостна методическа концепция в вариативен формат, т.е. в случая два варианта виждате за провеждане. Единия е в парково пространство, другия в градска среда. Освен това са показани опори за това, методически опори за това какво представлява дейност на открито, кои са концептуалните идеи на осъществяването и как може да се реализира на база комплексни дидактически цели или съпътстващи такива и как е обвързана с изискванията на учебната програма. Следващия пример, който сме подбрали, е за урок уникалността на африканската природа. Виждате колко ясно обособени са отделните условия и какъв разнообразен набор от източници на информация имат учениците, за да ги изпълнят. При този и останалите уроци за дейности в книгата за учителят са дадени отговорите на всички условия. Освен това, допълнителни изисквания, чрез които може да се разширят условията или да се променят параметрите, ако е възможно, в зависимост от условията, да се разполага с повече учебно време. По същия начин, директна обвързаност между учебника и книгата за учителя има при методическото ситуиране за уроците, в уроците за нови знания. Те са разработени в книгата за учителя в следния вариант, последния план. Заглавието на урока е последвано от план в два варианта. Освен това има рубрика «Запомни, това е важно», която насочва към ключови географски понятия, закономерности или тяхното извеждане като зависимости. Мозайка или пъзел от факти, в който е представена селективно и системно подбрана научна и научно-популярна информация, която може да се използва от учителя в различни моменти на урока и за различни дейности, които да се осъществят. И географски кръгозор, или това са методически штрихи, които са свързани с приложението на подбрани съвременни технологии и методи за обучение, които са специфични към и са отнесени към даденото учебно съдържание. В уроците за обобщение и систематизация в обучението също е осъществена такава много директна връзка между учебник и книга за учителя, като те представляват отново система от задачи, която цели освен преговор на дейност и организация на аналитико-синтезната дейност, която е много трудна в тази възрастова категория. Също така в книгата на учителя са представени някои от специфичните технологии, които са използвани в тези обобщителни уроци. Например, при този урок обобщителен
след тематичен раздел Африка, познатата и непозната Африка, виждате, че е изведено в началото какво представлява географска визитна картичка на страна, чисто теоретично и приложно, тъй като условието на задача 12 е свързано с изработването на такъв модел. Дадени са отговори, допълнителна информация, насоки при спрямо конкретни избрани условия. Също така, модели за изпълнение, както в случая виждате такива за задача 10 и 12. Цялостната ни идея при разработването на книгата за учителя е действително да я съставим като професионална и приложно ориентирана подкрепа, като тези два аспекта могат да се обвържат с различни белези. Първият обвързва нейното съдържание със съвременните достижения на методическата наука по отношение на дидактическите основи на обучението, формите на неговата организация, същността и структурата на различните дидактически средства и типове уроци, както и с изискванията към провеждането на съвременния урок по география и икономика. Вторият аспект е свързан с конкретна подкрепа спрямо ключовите дидактико-методически компетентности, които трябва да притежава и развива всеки учител по география, а именно за целеполагане в различен обхват, годишно, на раздел и на конкретен урок, за селективен анализ на учебното съдържание, за целеобвързано съчетаване на разнообразни методи на учебната дейност, за ефективно използване на дидактическите средства, за реализиране на годишен и тематичен контрол. Книгата е предназначена както за утвърдени, така и за начинаещи учители. Надяваме се, че тя ще предложи най-малкото различна гледна точка към професионалното ежедневие на учителя и ще активизира творчески решения. Учебникът, учебната тетрадка, книгата за учителя и електронният учебник, който ще ви представи след малко госпожа Цветелина Пайкова, изграждат система от взаимно допълващи се дидактически ресурси, насочени към качествената организация на обучението по география и икономика в 5-ти клас. Целта ни е на основа конкретиката на функционалните им характеристики да се улесни познавателната дейност на учениците и да се оптимизира преподавателската дейност на учителя. С надеждата, че сме успели да намерим точният баланс между вашите всички обективни фактори и субективни ваши очаквания към нас, и не само в конкретната индиректна среща, чрез вебинар, както и че сме дали отговор на възникнали въпроси или повод за професионален размисъл, ви казваме благодарим за вашето внимание и предоставяме думата на госпожа Цветелина Пайкова. През изминалите години издателство Просвета натрупа голям опит в изработването на електронни учебници в сътрудничество с лидерите в дигиталното образование. С гордост можем да кажем, че електронният учебник по география и икономика, който е направен на базата на печатният учебник с ръководител професор Дерменджиева и колектива, който ви представихме в началото, смятаме, че учебника, който направихме, е с един модерен дизайн и с изключително високо качество. Той съдържа над 200 допълнителни ресурса, които са разположени във всички уроци, типове уроци за нови знания, за дейности, за преговор и за обобщение. В този учебник са включени голям брой задачи, презентации, 36 3D анимации, като част от тях представляват интерактивни карти. Ще ви представя някои от ресурсите в учебника. Както вече стана дума, в учебника на нашия колектив има 6 раздела. Ще ви представя ресурсите в един от разделите, а именно това е раздел География на Африка. Всеки раздел започва с въведение, което е разположено на един разтвор в учебника, като темата на раздела
учителя има възможност да обяви на учениците, като я увеличи на екрана, след което учениците я записват в тетрадките си. Под заглавието има записани въпроси и задачи, на които учениците ще знаят отговорите, след като изучат всички теми в раздела. Например, на какъв географски кръстопът е разположена Африка, как се живее между изобилието и недостига на води, или кои страни са икономически гиганти в Африка. Фокусирайки вниманието върху тях, учителя всъщност мотивира работата или може да повиши интереса на учениците към това, което предстои да учат. Нещо повече, тези въпроси могат да се използват в обобщителния урок в края на раздела. На този разтвор учителят може и има възможност да обърне внимание на учениците на последователността, в която се изучава континента. Учениците могат да изкажат, а в случая последователността е дадена след с помощта на номерацията, която виждате, и названията на отделните теми, географско положение, големина, брегове, опознаване на Африка, релефи, полезни изкопаеми, климат, климатични пояси и области, води, природни зони, население, политическа карта на Африка, стопанство, страни в Африка. Учениците тук биха могли и да изкажат предположение, защо първия урок е за географско положение на континента. Първата тема от раздела «Географско положение, големина, брегове и опознаване на Африка» ще ви покажа възможностите, които дава електронния учебник за работа с текста и изображенията в него. Едно от предимствата, за които вече ви обърнах внимание, е, че в него могат да се увеличават различни участъци и по този начин да се концентрира вниманието на учениците върху информацията в тях. С увеличаването на ето този текст, учителят може да мотивира работата на учениците за часа. Географското положение е първата стъпка от характеристиката на всеки континент. То предопределя до голяма степен уникалността на природния облик, историческата съдба и съвременното развитие на Африка. От това доколко успешно се справяте с определянето му, зависи умението ви да разбирате, обяснявате и формирате реални представи за континента. Тези знания са вашия географски ключ, с помощта на който можете да разкриете многообразието на Африка. В този урок виждате, че има 7 допълнителни ресурса. Иконката на всеки от тях има надпис, който ориентира учителя за съдържанието на ресурса. В втората задача учениците могат да затвърдят знанията си или пък учителя да провери техните знания в следващия час, в началото на следващия час, като провери дали те знаят къде са разположени основни географски обекти от бреговете и границите на континента Африка, които са предвидени в учебната програма по география и икономика за 5-ти клас. В случая те трябва да локализират географските обекти. Атлантическия океан, като това направят чрез кликване върху мястото, където е разположен. Има и звуков сигнал, който може да бъде изключен по същия начин за Средиземно море и така нататък. Освен това, тук има различни възможности за работа. Например, крайните точки на континента могат да бъдат показани чрез изображение 2, на което те са посочени. Втори вариант, който би могъл да избере учителя, е този да намерят учениците крайните точки в атласа си, след което да провери дали те са се справили с задачата, като решат ето това условие. Обозначете крайните точки на Африка, като използвате географските обекти, които са дадени. Тук чрез преместване на крайните точки на определени места може да се разбере учениците правилно ли са овладели знанията, свързани с крайните точки на континента. Учебникът дава възможност да бъдат проверени задачите, които се решават. Ето тук, чрез кликване на тази иконка, се вижда, че
В случая има един правилен отговор, три отговора са грешни, т.е. резултата е 25% правилно решение на задачите. Чрез кликване върху тази част на задачата могат да се проверят верните, т.е. да се видят правилните решения на задачата. По-голямата част от задачите, които са в учебника, са свързани с структуриран отговор, в който са дадени 4 варианта, от които един е верният отговор. Учениците в случая трябва да маркират кой е мореплавателя на снимката, който заобикаля от Юг Африка и прекосявайки Индийския океан, стига до Индия. Кой е той? Маркираме един от отговорите, правим проверка, той е грешен. Кой е верният отговор? Отговорът е Васко да Гама. В темата за релефи полезни изкопаеми, също трябва да учениците да умеят да локализират географски обекти. Още повече, че това е записано в учебната програма по география и икономика за 5-ти клас. Тук също искам да ви покажа два варианта за работа. Единият е чрез това изображение, на което с съответните означения са показани местата на главните географски обекти, Атласки планини, Сахара, област Судан и така нататък. Втория вариант е чрез решаването на задача първа, в която има възможност да се локализират географските обекти, пак чрез преместване на съответните места. Накрая пак се търси верния отговор, правилен ли е отговора, който са дали учениците или не, какво е правилното решение. Ето го. Тази задача също може да бъде решена в края на часа, като се затвърждават знанията, или пък в началото на следващия, когато се проверяват как учениците са усвоили знанията, свързани с релефа и полезните изкопаеми. По време на описанието на различните форми на релефа, учителя може да увеличава изображенията, които са вътре в учебника. Могат да видят различните части на Африка, най-високата планина или пък да определят мястото на Африка сред останалите континенти по запаси на полезни изкопаеми. В темата за климат, както виждате, има голям брой картосхеми. Чрез тях може да се насочи вниманието на учениците за определяне на климатичните пояси, които са разположени в континента Африка. След като разгледат това изображение, учениците биха могли да дадат отговори на задача. В случая това е задача втора. Кои климатични пояси са формирани в Африка? Тук броя на отговорите е повече от един. Отново се маркира верния отговор. Прави се проверка. В случая виждаме, има и грешни отговори. Верните отговори, ето ги, един екваториален, два субекваториални, два субтропични и два тропични пояса. След като отговорят на тази задача, те биха могли да решат, да речем, задача четвърта, която искам да покажа не за друго, а защото в тази задача се изисква откриване на причинно-следствени връзки. Тоест, тук учениците трябва да свържат причините за това да има снежна покривка на екватора, на причините за образуването на пустинята на Намиб или пустинята Сахара, или причината за образуването на субпоясите. Тук трябва да открият причините, като свържат случая, да речем, смяната на въздушни маси е причина за образуването на субпояси, на студеното течение е причина за образуването на пустинята на Намиб, пустинята Сахара е резултат от дейността на постоянните пасати и тропичните въздушни маси и голямата надморска височина, в случая на планина Килиманджаро, е причина да има снежна покривка в близост до екватора. В следващият урок, който е
климатични пояси и области, една от възможностите, които ви предоставя учебника, е да се конструира правилото за описание на климатичен пояс с помощта на учениците, заедно съвместно учениците и учителя, с помощта на тази задача да конструират правилото. Както виждате, отделните елементи от правилото се разместват. Тук може да се обсъдят отделните елементи и да се подредат, след което да се премине вече към същинската част — характеризиране на климатичен пояс. Много удобно е, че отделните елементи на отделните климатични пояси, виждате сегменти на учебника, могат да се оголемяват. Виждате, че в едър план се вижда климатограмата, така че учителя има възможност да коментира нейните елементи съвместно с учениците. Нещо повече, ако тази част от електронния учебник се проектира върху бяла дъска, един от възможните варианти е учителя да маркира с маркера си, да подчертая с маркера си ключовите моменти от характеристиката в случая на климатичния, субекваториалния климатичен пояс, разбира се, съвместно с учениците. Така те по-лесно ще запомнят най-важните елементи от характеристиката. В темата за природни зони има 9 допълнителни ресурса. В първата част има една задача, която е свързана с това учениците да открият грешки в текста. Предлагаме следния вариант. Оголемява се текста от учебника и учениците се запознават с характеристиката на зоната на влажните екваториални гори. След като се запознаят с текста, било то на хартияния вариант или на електронния вариант, учителя след това може да предложи на учениците да решат задачата, като открият грешките в нея. Грешките в задачата се маркират чрез кликване. В случая учителя кликва върху, да речем, тези ключови думи, след което има възможност да провери отговорите, които са дали учениците, дали са правилни и къде има пропуски. Ето правилното решение на задачата. В тази част на учебника има и 3D анимация, която показва на учениците как изглеждат оазисите. Защо те са зелените острови на пустинята, могат да видят, с какво се занимават хората в тях, каква растителност има. И не на последно място могат да си отговорят на въпроса откъде идва водата в изворите, в оазисите. В темата, която е политическа карта на Африка, искам да ви представя и една от 3D анимациите, които е свързана с интерактивна карта. Това е интерактивната карта колонизация и деколонизация. На нея учителя би могъл да покаже периода, в който става колонизацията на континента. Ясно се виждат кои държави са колонизаторките и кои територии са били колонизирани от тях. След това би могъл да коментира и периода на деколонизация, и тук много ясно си проличава защо 1960 година е обявена за година на Африка. Защото след нея броя на държавите, които са колонии,
е твърде малък. Т.е. огромната част от тях са свободни и независими държави. Всяка една от обобщителните теми съдържа кръстословица. В познатата и непозната Африка една от задачите, които сме ви предложили, е решаване на кръстословица, като тук решаването и става, като се пише текста с помощта на клавиатурата. Тази задача би могла да бъде дообогатена по последния начин. Първият отговор – река в Африка, която има постоянен режим на оттока. Да речем, един ученик дава отговора Конго. Учителя би могъл да зададе допълнителен въпрос – коя е причината река Конго да има постоянен режим? Или на следващия въпрос – постоянни ветрове – причина за образуването на Сахара. Ученика би могъл да отговори допълнително на въпроса – какви видове пасати има в континента Африка и как влияят те на климата. Или, когато запишат Алжир, ученика би могъл да е посочен на картата, да каже няколко думи, характерни за тази страна. И така нататък. Още една задача бих искала да ви покажа от темата, която е за Антарктида, една от двете теми, Антарктида, ледения континент, за да видите още един тип задачи. Това е задача, в която има верни и грешни твърдения. Ученика трябва да кликне веднъж, ако счита, че отговорът е верен, и съответно два пъти, ако отговорът е грешен, и съответно се появяват буквите В и Г, верен, грешен. И отново има опция за проверка на отговора, дали той е верен или неправилен, и съответно се дава възможност да се види кое е правилното решение на задачата. Както вече стана дума, освен електронният учебник, хартиения учебник, книгата за учителя, ние създадохме още едно помагало. Това е атласа по география и икономика за пети клас. Това е класически по своя вид атлас, който включва 28 карти, които са разпределени в 4 раздела. Има една карта, която е карта на България. Тя ще помогне в работата ви, когато правите годишният в началото на годината преговора върху материала, който се изучава в 3 и 4 клас в часовете по човека и обществото. Освен това, картата на България може да ви служи и в първата част на учебника, когато има знания, които могат да бъдат свързани с природата на България. Освен това, това се съдържа 18 карти на света, 7 карти на Африка и 2 на Антарктида. Съдържанието му изцяло е съобразено с новата учебна програма и преди всичко с номенклатурата, която е включена в нея. Освен това, информацията, която съдържат картите, е синхронизирана с темите в учебника и е съобразена с възрастовите особености на учениците. Към настоящият момент нашия колектив съвместно с издателство Просвета ви предложи и ви предлага 7 готови продукта. Това е учебника, който ви предстои да оцените, електронния учебник, който ви представих, учебната тетрадка, която наши колеги вече ползват, книга за учителя, атласа, годишно тематично разпределение и да не забравяме безплатния свитък с уроците от темите, свързани с Африка и Антарктида, които всеки един от вас е получил. Издателство Просвета е доказало през годините, че е лидер в издаването на учебници и учебни помагала по география и икономика. Кое издателство може да се похвали с 50-60 заглавия, и то само по география и икономика, включително тестове, контурни карти, да напомня, помагала за подготовка за матурата, тематични листове,
по география и економика за 10 клас, различни практически задачи и контурни карти за работа в 9 клас, работни листове за работа в 8 клас и така нататък. Списъка е твърде дълъг. Нашия колектив съвместно с издателство Просвета може да превърне вашите желания, свързани с обучението по география и економика, в реалност. Защото издателството има ресурса, а ние имаме огромното желание да помогнем на всички учители по география и економика, така че тяхната работа да бъде ползотворна, качествена и приятна. Очаквайте нашите нови продукти за 5-ти клас до началото на следващата учебна година. А сега ви приканвам да зададете своите въпроси. Уважаеми зрители, в момента нашите лектори очакват вашите въпроси. Може да ги задавате писмено в секция Въпроси. Ако след края на уебинара възникнат допълнителни въпроси, може да ни ги изпратите на имейл webinar@maimunskola.prosveta.bg. Уважаеми колеги, много благодарим за зададените въпроси. Те са повече от 20. Няколко от тях биха могли да се обединят, тъй като са свързани с най-вече възможностите, които предоставят ресурсите, които ви представихме за формиране на различни географски умения. Зачитам ви само два от тях. На Силвена Богданова, с повече практически упражнения, попълване на културни карти, ли е възможно да се формират умения? Ще се формират умения. И на Пенка Гогова, още един въпрос. Смятате ли, че практическите уроци са достатъчни за подпомагане освояването на учебния материал? Мислим, и когато конструирахме цялостната структура на учебника и всички останали помагала, че действително учебната програма е така създадена, че оптималният вариант на уроци за дейности, в които се формират уменията като основа на географските компетентности, включително и практическите, го избрахме. 10 урока за дейности, действително 10 урока са насочени към най-важните и тези, които са абсолютно необходими за формиране, особено специфичните географски умения. При изучаването на география и економика е в прогимназиален и в гимназиален етап, обвързани са с учебното съдържание изцяло, а там, където не е възможно, защото формирането и тяхното усъвършенстване, всички знаете, толкова дълъг процес, който изисква нееднократно активно въздействие върху тези умения, а по-цялостна система от дейностни актове, сме опитали да разположим и в тетрадката, която допълва и уроците за нови знания и насочва към конкретно поетапно формиране на умения, и в уроците за обобщение. Действително, ако имахме вариант да включим повече теми, бихме се насочили към тях, тъй като компетентностите са много неустойчиви. Абстрактното мислене на учениците е затруднено в тази възрастова група и част от дейностите, които те трябва да осъществяват във връзка с формирането на умения, са много сложни. Но това, което сме опитали да предложим, е един разумен, балансиран вариант за тяхното формиране и освен това, наистина не разбираем за тях език. Голяма част от задачите по тая причина са игрово ориентирани, с познати, познати за тях житейски ситуации, с примери от ежедневието им, като основната цел е да се обвърже географското познание с приложност, която те могат да осмислят и да разберат. Маргарита Костова задава въпроса: електронния учебник само онлайн ли се ползва или след изтегляне може да се ползва и без интернет връзка? За да бъде ползван електронния учебник е необходима интернет връзка. Русица Катранджиева задава въпроса: ще има ли атласи към комплекта?
към всеки един от комплектите предвиждаме да бъде издаден атлас. Емилия Чулакова задава въпроса: до кога ще бъдат по училищата пилотните екземпляри, т.е. до кога ще бъдат, предполагам, изпратени, за да оценят и да изберат. В момента всички учебници се разпращат в различни части на България. Не знам, Емилия Чулакова от коя част на страната е. Очаквайте скоро всички наши пилотни екземпляри. Има предложения вебинарите да бъдат от по-късен час. Ще предадем вашите предложения. Людмила Лазарова, благодаря, че е с нас в този час. Силвена Богданова пита защо липсват теми от учебното съдържание в новия атлас. Атласът е създаден така, че да не повтаря изображения, които са включени в учебника. Тоест в атласа има карти, които липсват в понятно в учебника и смятам, тъй като аз съм автора на атласа, че повтарянето на изображенията ще увеличи броя на страниците, оттам и цената на атласа. Тоест подходът е бил класически вид на атласа с онези карти, които са абсолютно необходими, за да могат да бъдат овладени знанията, които са вътре в учебника. Тъй като времето действително напредна, благодарим на всички, които изразиха мнение, които ни казаха едно благодаря. И всички тези, които зададоха въпроси, тези, които не са успяли все още, а имат някакви въпроси, ние сме отворени, както на сайта на издателството могат да се зададат. Ние ще поемем отговорността, да, ако касаят пряко учебния комплект, който ви представихме, да дадем такъв отговор, който смятаме, че вие се нуждаете. Сега мисля, че можем да пристъпим и към приятната част, да видим кой ще бъде късметлията от участниците, регистрирани при това участници в нашия вебинар. Ще помолим да видим, да осъществим жребият. Стоп! Така, Мариана Трифонова, много се радвам за Мариана, от Елена, съответно училището е средно училище Иван Момчилов. Ако правилно го разчитам, честито на Мариана, ако е същата, за която си мисля, желая да го ползва много добре. Ще помолим Мариана да изпрати своя имейл адрес и своите данни на следния имейл адрес webinar@prosveta.bg. Очакваме нейния адрес, за да можем да изпратим официалния правописан речник на български език, който тя спечели днес. Сега ви благодарим с пожелание за много топли празници, много топлота в семействата ви, много топлота и дразновение в училище и до нови срещи от мен и от екипа, с който бяхме заедно с вас тази вечер. До нови срещи! Благодарим ви, че избирате Просвета!